жесток, студен, пълен с омраза тиха моите мечти. Твоите години скриха, аз се превръщам вече в прах и падам сам със своят крах. Няма го трепета, красив младежки в мен. Днес ще ви разкажа една уникална история на един уникален човек. Този човек е страхотен художник, гениален фалшификатор, минал през затвора и попаднал на себе си. Катарзисът, ако знаете, е пречистване чрез трагедия. Художникът Валентин от Варна, който има уникален усет за детайла и картините му са като снимки, попада просто на лоши приятели, с които през 80-те години фалшифицира долари. От $1 прави $100. Отново уникална техника. После нещо се случва в живота на този човек. Великолепният мъж разбира, че е сгрешил и си плаща. Представям ви художникът Атин. Как ти викат? Атин, за приятелите, за близките. Атин? Атин, лесно се помня. Ти си художник. Къде си роден? Варнец съм, кореняк Варнец. Морско момче. Коя година си роден? 63. Как живя като малък? Как разбра, че си художник? Какво почна да рисуваш? В училище или как? То си е в тебе. Аз съм се родил с това. Как наричаш твоя стил? Аз не се взимам на сериозно. Да ти кажа, анализ няма как да си правя. Не се замислям за нещата, които правя. Нямам някакво академично образование или в такива среди да се движа, да правя оценка на труда си. Малко прекалено надменно ми се струва и в някакъв стил да се вкарам. Правя за собствено удоволствие. Има начин, по който рисуваш. Ти рисуваш все едно снимка правиш. Това е моето проклятие всъщност, защото имам фотографска памет. За мен е достатъчно да се зерцаваме на нещо достатъчно дълго време и го правя едно към едно. Едно към едно излиза на платното. Да. Затова е до колеги, който ме намерил за някаква конкуренция. Някакви нечистоплътни приказки тръгнаха, че дигитална намеса имало. Толкова са истински нещата, че те към банарията на тяхната некадърност не могат да го понесат и да го възприемат как точно. Чунким, че при Рембрандт, то кощунство в една дума ти на Рембрандт да кажеш, ама там да не би да е имало техника. Ти го виждаш всъщност картината, етапа на работа. Значи виждаш едно нещо, запаметяваш го и можеш едно към едно да го предадеш. Стига да го съзерцавам достатъчно дълго време. Ако това е в движение? Толкова по-добре. Тая динамика, особено аз, защото живея с морето и това движение, вълната, облака, аз за тези неща не се замислям. Аз всяка сутрин посрещам изгрева, приятели. Всичко е в главата ми. Къде си учил? В какво училище? Аз съм расъл в пролетарска махла, в пролетарско семейство, с строг родител, военен. Не съм имал даже право на избор. Записаха ме строгар. Нямахме тази свобода, или поне аз в моето семейство съм нямал тази свобода, която сега има дъщеря ми да се водим по мечтите си и по желанията си. Така че... И какво записа? Какво те записах? Строгарство? Строгарство, да. Не, че някога съм го работил, но това бяха и недадености, които аз да ги превъзмогна, трябваше да вляза в една възраст, когато можех да кажа, баста, това го решавам аз. Добре, как стана така, че се попадна на хората, които те помолиха да нарисуваш $1? Ти като си болен, отиваш при джипито сега, като имаш някакъв взор за художник, те ще дойдат при мен. Разкажи ми тази история, как дойха при тебе, защото те как са разбрали, че ти рисуваш по този начин? Да. Гаменчетата от пияцата един ден дойдаха с една цепеница. Айде пак жаргон, защото и ти са... Кой е цепеница? Значи $10 банкнота. Се нарича цепеница. Те правиха
нулата всъщност се разделяха на две, разцепваха на две и става от 10, изглеждаше 100. Така е. И с това нещо лъжеха полекините тогава. Това коя година? Там 83-та, 4-та година. Та идват хубавците. И това се рече цепеница. От 10 става 100. От 10 става 100, да, и с интервенция на полекините. Какво е, че с интервенция? Да поясняваме ти неща. Докато тя разглежда, те ни дават възможност да се осъзнае другия отзад, оля полиция. Това е шашканицата. Да, сега аз не мога да го обясня подробно, защото... Не, аз съм го виждал. Това докато тя разглежда банкнотата, те почват нещо да е полиция, нещо това. Обаче аз не съм го виждал и не съм го правил да ти кажа, защото съм почтен човек. Абсурдно да ти се струва, не съм ги нареждал. Да, имаше си хора и за това. И идват сцепеницата? Идват сцепеницата и казват, и нещо трябва да го направим, защото има дефицит. Аз казвам, ще го направя, само че ще го направя по-хубаво. Пак ще разделиш 10-тачката? О, не. Аз съм последователен и съм педантичен като питбул. Да. Нещата ги поставих съвсем на сериозна основа. И? Взех си един таван под наем в Чайка, почнах експериментите. Трябва да знаеш, че най-големият пенис в един фалшификат е хартията. Значи нямаш ли хубава хартия. Обаче в тях времена не е като сега да запалиш колата, да отидеш да си купиш хартия. Този ефект... Този ефект може да го постигнеш само с оригинална хартия. Да. И така стигнах до този прозрение, че трябва да ползвам оригинална хартия. Това е българското ноу-хау. Единственият в света, който е обезцветил банкнота. Обезцветил си банкнотата? Да. Значи взимаш $1. Взимаш някакъв малък купюр, нов, хубав. Да. И го обезцветяваш и ти на практика ползваш оригиналната хартия. Идеално, никой не може да фане за хартията, нали? Поне за това, да, защото не е като сега да отидеш да си купиш от някъде хартия. Живеехме в консерва. Изключителен подход. Значи ти решаваш, че понеже няма така ли, че по времето на соца, къде намериш такава памучна хартия, защото това е памук, нали? Това е много специална хартия. Няма как да я имитираш, няма спор. И как го избели този $1? Единичката? Има една техника, казва се суха игла. Пак нагоре маче. Не знам, камерите ще го хванат ли. На тази го покажи тук така. Да. Виж какъв детайл има. Да. Тая техника, графиците я знаят, обаче добре, че графиците са почтенни хора, а пък... Суха игла, аз съм чувал. Да. Много... Проблема на сухата игла е, че тая плака, която се прави, тя има живот стотина копия и всяко следващо копия става все по-лошо. Да. И ето го тук пак, твой човек. Да измисли такава плака, която да е вечна на практика. А плаката от какво направи, какъв материал? Плаката се прави от метал. От метал? Да. Тяхната е някакъв траен, може би мет или нещо. Това е технологията. Избелваме единичката, $1. Имаме оригинална хартия. И правим с суха игла на желязо, на какво е месинка и какво е това? Метал. Чак до там не дей... Не дай да разбираш толкова. Не го крия от ревност, да не ги амбицирам. Има деца, знаеш, сега ще гледат да не са парзунат по тази плоскост. Да. Затова чак до там дай да не... Не, все пак ми е много любопитно как мога да избелиш $1. Това не мога да се сета даже, пък ама ли да го направя. Да. С белина ли какво? Не белина. Не белина, от руските военни докараха на жаргона червен живак. Сега не мога да ти кажа, руска разработка. 10 000 марки беше един флакон. Да. Много специален химикал в смес с едни други работи. И... Това избелва? Това избелва абсолютно. И получаваш готова хартия. Сега не знам Майкъл Джексън дали през руснаците се избелва, обаче при мен ставаше. Иначе взимаш много единички и ги избелваш всичките. Правиш заготовка, така се казва това, с иглата. Долу-горе процесът е такъв и там вече ставаш мащабен. Защото се канализира работата, става... И това без да те учи никой? Мен никой на никакъв етап за нищо в живота ми не ме учи. Сам се сетил... Аз ти казах, че не съм кой знае колко мен, обаче имам аналитичен ум, бръс на авторитетите, гледам какво е правил другия преди мен, как, що. Да. Във всичко в живота подхождам по този начин. Имаш ли малки разлики, които ти можеш да забележиш от
Айде в банката да не ги имаше... Аз умишлено ги оставих тия разлики, да ти кажа защо. Малко време ще ми трябва организацията да ги навържиш нещата. Те бяха 8-9 момчета пласьори. И всичко по златните комплексите изкушаваха се навънка, тук до съседни държави. Продаваха, обаче някои от тях имаха глупостта да се пробват в банки. И аз сега нито една банка не заслужава моето уважение, като ги знам какви магари правят сега с лихвите. Това, но ставаше опасна работа. А пък на тия момчета не можа да им вмене, че нещата са много сериозни. На практика те ме провалиха, защото... Значи идеята била да ги пласират навсякъде, но не по банките, нали? Ако може само по хотели и на черно. Въпросът беше да не са толкова едно към едно, просто да не се изкушават да ги вкарват в банките. Ага, да. Защото там вече много бързо щяха да стигнат до мен. И аз през цялото време се мъчих на тия момчета да им обясня, че на практика много с рогата тръгват и сега той единия на третия ден отиде си купи на Иван Славков Мерцедес леко на пръст. Другия с Сончето, Соня Васи, тя сега на колко години как изглежда, представи се на 16-17 как изглежда. Се е завързал пък с нея. Тя беше в екипа там в това и представи се с тази вулгарната кола, имаше Георов такъв Мерцедес и друг нямаше. И това пласьор. И това е твой пласьор и той тръгва на златните, дето лято ври от цивилни куки. Да. И... Тъпо, много тъпо. Да, с 5 бутилки уиски на масата. Казвам, защо е човек, защо тая по-късно да се чувства имане, да. Един път се живеем. Добре, идете да живеете на моя гръб, защото тези рисунки той ги носи в цигарена кутия, като види жегата, ги хвърля и се заминава. С тая манифактурата, тая работилницата с лаборатория, моля да я слоя на гърба си. Да може да я свалиш тук така, да. И тръгвате срещу мене. Ти какъв процент взимаш от тотарката? Като направиш от $1 $100, колко? На партия, но сега да ти кажа, стигнах до етап, дето не съм си борил и парите, защото знаеш един човек колко може да изде, колко да изпия. Аз също пиех малко уиски, ама го пиех в кафени чаши ми го носиха, защото винаги съм гледал да съм ефикасен, не ефектен. Да. Достатъчно бях. Какъв фалшификатор е Атин? Фалшификатор или художник? Какъв фалшификатор първо ми кажи? Не само най-добрия, бил съм единствен. На такова ниво, с такова качество на изпълнение, в такъв мащаб. А в друга държава ще да те вземат в това бюро, което следи потока на фалшивите пари? В ФБР, приемам, ще да вземат в това отдел. Обучавали са по линия на Варшавски договор. Куките навънка са ги обучавали на мои купюри. Така ли? Да. Знаеш ли кой е най-добрият фалшификатор? Кой? Когото не са хванали. Най-добрият фалшификатор е този, когото не са хванали. След малко ще разберете как точно фалшификаторът и неговите приятели се издънват пред куките. И как художникът Атин опира пешкира заради всички в групата. Но по-важно е, кой точно издава Атин на куките? История е достойна за сериал от днешните сериали. Гледайте внимателно. Това е историята на мъжа, който греши, за да намери себе си. Век жесток, студен, пълен с омраза тиха моите мечти, твоите години скриха, аз се превръщам вече в прах и падам сам със своят крах. Няма го трепета красив младежки в мен. Разказвам ви историята, уникалната история на художника Атин от Варна.
Когато човек е гениален художник и велик фалшификатор, той сякаш не може да сбърка. Но дори и да сбърка, може да бъде наказан с малко или с много. Лошото в случката с художника фалшификатор Атин е, че някъде там има много пари. Тези пари са скрити някъде в къщата на Атин и те му изиграват лоша шега. Вижте как трябва да се постъпва. Трябва да се постъпва достойно, независимо, че всички ще пострадат. Аз съм живял абсолютно... Той е злия гений на тавана. Аз първо не съм имал време, но съм знаел мярката къде и нещата съм ги заложил съм някаква перспектива. Аз последствия научих един оперативен пенсионер, даже ми каза човека, който ме е издал. И по-големия парадокс пък, че аз се виждам с този човек. Разминаваме се на пътя. Как да ти кажа, преглътнал съм го, даже не съм му държал сметка, така отстрани интересно ми е, като ме срещне очите му, просто погледа му. Чакай да разбера, кой те издаде? От твоите хора или сте някой? Да, пак. От твоите хора? Ухо на полицията, да, който е бил в нещата и да ти кажа, преглътнах го и не съм злопаметен, освен това той е генетичният подлец, не можеш да го промениш. Може да го прибиеш, той си остава. Няма да го промениш, да? Няма смисъл, да. Живота продължава и добре, нищо не можем да върнем. Колко време продължи приказката? Колко време? Месеци, година или седмици? Приказката едно лято продължи. Нямаше как да продължи повече. Аз ти обясних, че... При по-добра организация може по-дълго да продължи. По-добра организация не може да има с хора на 20 години. Значи ти трябва да имаш житейски опит, трябва да имаш житейската мъдрост, трябва да имаш изградени тези животински инстинкти, които аз последствие се изградих. И... Ти защо не ги заряза, като ги видях, че са лекомислени тези хора? Защо не ги заряза? Това направих. Буквално с една седмица събитията изпревариха неща. Какво се случи? Ако може подробно с хората да ми кажеш, той е твоите хора, класьорите, ченгетата, така да разкажем историята. Аз ти казах, на един таван съм бил 24 часа. За мен външен свят нямаше, защото залога беше много голям. Трябваше да се работи. Другия вършиха тая работа. Кое е с пласирането? С пласирането, да. Сега, аз съм се опазил до последния момент. Това означава, че не съм бил лекомислен и нещата съм ги свършил. Конкретно какво се случи? Може да си спомниш какво стане? Конкретно ритне във вратата, нахлуват се куките, разпити протоколи. Виждал си по телевизията. Намериха ли всичко, както си е цялата лаборатория? Намериха това, което в момента се работеше, обаче беше много вътрешно, че не намериха кинтите. Не намериха кинтите? Не намериха кинтите. До 10-тия ден така в предварителния шантажи тотални. Аз затова не ги мразя по дефиниция ченгетата и въобще пагоните и тия репресията, а просто защото нечистоплътно са подходили и смръсни номера към мене. Сега той на втория ден казва: баща ти получи инфаркт, трябва да кажеш тук, че по-лесно да се, по-бързо да се прибереш. На баща ми казва, той си почна да се реже вените, дай нещо, ако има да помогне, ти ако знаеш нещо. Типично. За тях времена и за него менталитет. И до някъде остискахме работата, обаче баща ми рядко почтен човек. Тая изчезваща порода. Военен пенсионер, той като таксиджия 100 000 лева е връщал забравя на чанта. За такъв човек говоря. Да. И минава време, а пък той знае, че аз там еди си къде са дупя на едно място, нещо има някакъв спомен, тио е сейфа намера. Къде? Дупи се на някакво място и се навеждаше? От дома, да. Но те куките правят. Тараш нищо не откриват, той ти говори вече в последствие. Аз съм в пожарната и той намира той е сейф. Предварително иска да кажа. Да, той е в пожарната, тук на варненския жаргон. Трябва по-често да идваш, да един цат се сбира и да влезеш малко тук в жаргона. Значи баща ти те забеляза, че правиш нещо там и там като военен си разнюхва се? Той е в желанието си да помогне, защото той е в екстрена ситуация. Човека никога не го е преживял. И намира той сейф. И 3 дена се чуди какво да го прави. В крайна сметка решава, че колко приемаш по някакъв начин... Пълен сейф с пари, знам ли колко. Фалшиви всички ли? Не, говорим за пари. Печалва, превъртяни пари. Превъртяни? Да.
И човека с неговата почтенност хващат са двамата, сейфа в жигулите, в багажника и в пожарната им го носят подарък. Подарък, приятели, да. И оттам вече нещата стават много хард. Ти не се разсърди на баща ти? Не, защо? Напротив, аз го вкарах в тази авантюра и в този стрес. Аз не мога да го коря за нищо. Ти казвам, че с идеята да по някакъв начин да ми помогне. Ма не става дума, че губите пари, става дума, че той те вкарва в затвора по този начин. Той дава основното доказателство. Не дей по този начин поставя въпрос. Баща ми за моите глупости никога не е виновен. Аз ти обясних, искала да ми помогнете с това. Помогна ли? Ми помогна от първа линия, отивам на седма. Вече говорим за особено големи размери, скача член. Не ти е помогна, това да казваш. Особено големи размери. Очакваш да чуеш от мен лоша дума за родители? Не очаквам нищо такова. Просто оценката отстрани е: татко ме издъни, сега извинявай. Не е така. Така издъниха ма тия тапаци. И колко ти даваха? Топ адвоката на Варна бяха наели. Благодарение на него нещата малко ги туширахме, обаче пък на много лош прокурор случих. Той даже така изтърва на реплика, мой адвокат вика на прокурорката. Тя всъщност си беше първото дело, правеше кариера жената на моя гръб и вика, нали, той Валю вина, че си има, ама за той, че мъжът ти нещо е свършил или не е свършил този сутрин, няма никаква вина. Тъс генерална превенция, той е момче на 20 години, нали, осъдете го, ма не го усъкътяйте. Обаче такава беше политиката, трябваше да... Тогава бяха строги времената. Времената бяха съвсем други, защото съдиха тъпушък съдиваше. Те съди не си развягаха задниците по Сейшели, не се правиха на строителни предприемачи да си губят времето с глупости. Значи на практика за това време, аз докато бях в затвора, 80-90% от варненските тарикати минаха по един или друг начин през мен. И бяха осъдени? Бяха осъдени, лежаха се. Нещата бяха... Колко ти даваха? Те му почнаха от 12, там имаше обжалване. Виж сега, за мен единицата мерка е младост. Това е една младост и имаше индиректно прокурора ми беше направил предложение, нали, за около 5 години да ме дадат в случай, че ги закуват тия хора. Другите. Обаче при мен няма как да се работи, защото аз ако има нещо, с което мога да се похваля за този път назад, че не съм предал приятел. И нямаше как и тогава да стане. И Боби Ралчев ми казва: излишни жертви правиш, моите момче, ти си малък, още нещата не ги осъзнаваш, но благодарност няма да има. И зато и да направим тъй поне да ги обиколя, да ги понатисна малко, там по 10 000 лева да им взема, защото ти тъй или иначе ще ги лежиш, ами поне като излееш там да имаш 100 000. Разбирай 1 милион, нали? Съотнесено към тия пари, да можеш да го превъзмогнеш да се стъпиш на краката, като излезеш. Викам, не, при мен няма как. Аз обмислях ги нещата, не че се взима лесно такова решение, особено на 20 години като си. Но така реших. Сега моята заблуда е, че мислех, че тия хора пък ще го оценят по някакъв начин. И ми оцениха го, да ти кажа, до една кутия цигари не получи. Не получих, един човек не дойде да каже благодаря ти или евала. От цялата група само ти ли лежа? Само аз лежа. Казвам ти ги тия неща, защото е минало давно за мен. А пласьорите? Нали през тях станава издънка? Няма пласьорите, ги знаем аз и ти. Гестапо не ги е знаел пласьорите. Аз бях единствен. Аз официално по обвинение си бях фалшификатор, бях си пласьор. 3-4 члена там за измама, за пласиране. И всички други се измъкнаха. Точно тия, които са демонстрирали, точно тия, от които е тръгнала цялата издънка, те се измъкнаха. Питай ме. Измъкнаха ли се? Виж какво, дай да не ги коментирам. За мен това са мъртви хора, разбираш ли? Защото
няма как, можеш ли да сложиш цена на една младост? Значи аз им подарих на всички по една младост, жертвайки своята. Колко трябва една младост при това в твоя случай? От 21 до колко лежа? Близо 8 години. До 30? В хард режим. Точно тогава станали промените, не те ли засегнаха ти? Някоя амнистия нямаше нещо да те хвърля? На 2 комисии бях отхвърлен. За пресрочно. 8 години? Добре. Значи излизаш в съвсем друг свят. В демокрацията излизаш. Ти не знаеш къде си, защото ти си бил в будна кома. Ти си чувал някакви неща са се случвали, ти си ги чел някъде, но ти си ги гледал някъде много отстрани, само си чувал за тях. Ти не знаеш за какво става дума. Излизаш и... Ти като излезе, какво видя? Променен свят, какво видя? Какво направи като излезе? Имаше една страхотна мъгла в часа, в който излизах и видях една клонка и една капка като сълза. Той ме е първият спомен. Сега имах и алтернативи, защото с тия познанства, има един много хубав лав на масаите, че по-добре е живо куче, отколкото умрял лъв. И аз виждах каква е алтернативата и просто бях решил, бях си обещал, че никога повече не става въпрос за някакво покаяние или че някакъв катарзис съм преживял. Нямах право на грешки. Аз моята грешка я направих и просто нямаше как да тръгна втори път. А пък имах предложения, пак ухажваха. И какво работи? Все като не прие предложението на мафията отново да работиш художник? Мафията кучета яли. Аз бях до там с мафията. И не излезе ли точно в бума на мафията? Коя година излезе? Да, 90-те, точно кьоравите години. Но при мен имаше друг проблем, че аз имах фобия от затворен. Нямаше как под керемида не можех да работя. И тръгнах по строежите, само там, докато стигнах до Златни пясъци. На алеите на Златни пясъци бях портретист няколко сезона подред. Колкото за хляба? Не, за хляба и за суджука. Аз бях добър и бях доволен. И фактически оттам някъде тръгна моя ден първи. Нов, защото там съдбата ми направи пак един реверанс. Запознава с един човек, който промени живота ми оттам нататък. Какъв? Жена, мъж? Деда беше жена. Как ти промени? Един немски индустриалец беше на почивка и му поръча портрет за жена си. Уникално красива жена, 30 години по-млада от него. За мен беше предизвикателство. Направих невероятен портрет. Аз понеже понаучих и немски в затвора, нали, като част от битката. И говорим си с него и той казва, ти не си за улицата. Казвам, аз не съм за улицата, ама вкъщи ти не ме вземат, няма къде. Добре, аз ще се опитам да направя нещо за тебе. Викам, да, майната ти, много хора правят нещо за мен. И на другия ден дойде и казва, след 2 месеца заминаваш в Германия на изложба. Най-богатата провинция в Бавария, Баден-Вюртемберг, с камбани, с фанфари. Министъра на културата ми откри изложбата. А твой меценат немец знаеш ли, че си бил в затвора? Разказа ли? Да. Разказа го и го оцени. Казва, това е нещо много хубаво. Ти си по-силен, ти си го превъзмогнал, си възмъжал. И потръгна ли след това? Не потръгна, защото нямаше как да потръгна. Аз си бях асоциален тогава. И човека казва, ето, аз ти давам фронт, обаче трябва да бачкаш. Какво да бачкаш? Да рисуваш? Трябва да рисуваш. Обаче как да бачкам, ми каже. Аз 10 години с жена не съм спал. Не съм ял с вилица. Морето не съм виждал. Аз просто
Нямаше как да се събера, да се организирам да го правя това нещо. И въпреки това с него си останахме приятели следващите 16 години. И той умееше да дава просто много голяма класа човек. Той ме е подарил неща в живота, които той ме е възпитал постфактум, вече възрастен хората, когато са завършвали възпитанието, той те първа започна да ме възпитава в ценности. В ценности, примерно ценността да умееш да взимаш. Не да умееш да даваш, защото много хора умеят да дават, въпреки че не го правят, да умееш да взимаш. Значи ти, взимайки, съгласявайки се да вземеш нещо, ти казваш, окей, ти си ме оценил, аз искам да ти благодаря, взимайки го, аз ти оценявам жест. И той ме е водил на тримата тенори, съм гледал на първия ред на 2800 евро мястото. За такива неща говоря. Сега какво работиш? Аз с прозаични неща се занимавам. Има една фирмичка с производство в съдружие с приятеля. 17 години вече мъчим. Какво произвеждате? Чорапи, банална история. Да, чорапи. Пазиш ли нещо от тия времена? Някой фалшиво доларче или някоя заготовка, нещо? Ти няма си Мартин, ако не ме питаш. Всичко е история. Нищо не си запазя. Нищо. Мъчи се изпомените, за съжаление тях няма как да ги изтри. Може би е подсъдно да притежаваш такова нещо сега, особено с... Не ме интересува. Не. Всичко си свърля. Ако ме питаш дали нещо... Не бе, колкото за спомен, примерно, тия долари истински ли са, които показа преди малко? Да. Пък знам ли? Къде да знаеш всъщност, да. Единица фалшива, няма спокойно. Според тебе, така на ангро, колко на стойност, колко долари си направил фалшиви? На каква стойност? За едното лято казваш ти, че е продължила приказката. Аз ти казах, че и сега, пък и тогава някакси щастието не съм го измервал в пари. Не, щастието, като говорим за количество само, колко сте вкарали в системата такива? 50 на 30 см да речем. Няма да ти кажа цифри. Какво очакваш? Няма отношение половин кубик ли ми рисуваш в момента? Да. Половин кубик пари. Така да го кажа. Защото очудва, защото скандализира, нали? После сериозните мафиоти ги правиха за един ден. Какъв е проблем? Не се скандализирам още. Просто си мисля, ако беше роден в друга държава, как ще да се развиеш? Може би родителите ми щяха да ми канализират таланта. Нямаше да тръгна в тия авантюри. Щях да се изуча някъде. Много исках, аз всъщност затова и бързах. Исках с тия пари някъде да бягам автомобилен дизайн да уча. Ето. Голяма слабост съм и автомобил. За тази седмица не ти е стигнала да събереш някакви пари? Тия парите ги имаше и артисвах. Аз бях се предначертал вече. Да отидеш някъде в чужбина да учиш автомобилен дизайн? Да уча дизайн, да. Това е супер кофти късмет. Наистина, такова е било една седмица. Защото ти ще се откажеш. Щеш ли да затвориш Сергията? Да, тя беше затворена. Аз почнах да заличавам някои неща. Какво казваш на тия момченца, които в момента се опитват да имитират $1 банкнота в $10 или $100? Да четат наказателния кодекс. Ти как си с Бога? Вярваш ли се? Разбираш ли се с него? Как? Повярва ли? И къде повярва? В затвора ли? Извън затвора? Лама Сабахтани. Защо ме изостави? Защо ме изостави? Питал съм го поне 1000 пъти. Аз не спирам да мисля, не спирам да сънувам същите кошмари, които първия ден съм сънувал при излизането си до ден днешен. Със същата интензивност. Кои са тия кошмари? Какво сънуваш? Сънувам, че влизам.
И съм мъча да я обясня и им казвам, аз бях вече, нали си платих греховете. И това ти се върти. Семейство, деца. Нещо, което те радва, нещо истинско. Ти си фалшификатор. Кое е истинското в твоя живот? Свободата. Единственото нещо истинско. Аз никога не съм яна. Бидейки свободен, пак не съм яна. Така се стече живота, че трябваше да отивам на други компромиси, да върша неща, които всеки си носи кръста. Аз съм последният човек, който чуди да се оплака. Но това е моето вяра в свободата. Негово верою е свободата. На повечето бандити вероюто е свободата. Но и на повечето доблестни момчета също те имат такова верою. Днес Атин дори не желая да штрихира долар. Той знае кое е ценното в краткия ни загубен живот. Ценното е свободата и истината. Има хора, на които и 100 пъти да им се случи това, което се е случило на Атин. Такива хора няма да проумеят истината за себе си и ще правят една и съща грешка всеки ден. Това, което беше най-важното, което научих. Килията на Атин е гледала към Варненска улица, а там той можел да види майка си по улицата, която обикаляла като вълчица, загубила малкото си. От този момент Атин се заклева, че ще престане да прави глупости. И до днес спазва това свое обещание. Произвежда чорапи, така се прехранва и рисува. Картини рисува, не долари. Трябва да си умен и луд, за да постигнеш това. Да направиш грешката, чрез която да намериш себе си. Просто живота учи.